Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Станислав Куртев се интересува от кариерата на Марко Ебър и оценка за нея, защо не успя да стане световен шампион. Вижте, малък е броя на световните шампиони във Формула 1 спрямо пилотите, и то добрите пилоти, които са участвали в нея. Според мен Марк просто нямаше добрите възможности да спечели титлата предвид промените, които бяха направени в Red Bull в момента, в който той беше в отбора, от гледна точка на спецификата на управление на колата. Тя беше много по-удобна за Себастиан Фетел и неговия стил на каране, за така плъзгането на задната част, играта с кланда ефекта от дифузиорите, притискането на педала на гъста, за това да освободиш малко изгорели газове и да затвориш въздушния поток под пода, нещо с което успяваше Себастиан да играе. А Марк с неговия начин на каране имаше по-стандартен стил. Просто нямаше шанса, ако, примерно, 2011 година колата не беше променена в един определен етап от сезона и отново, макар и пак с едни много сложни промени в правилата FIA, на практика да се опитваше да забрани обдухваните дифузиори с изгорели газове и кланда ефекта, всъщност това се върна в автомобила. Уебър започна добре. И се чувстваше по-комфортно в колата. Но след това, вече с изменението и с развитието на сезона, нещата се промениха. Просто стила му на каране не беше в хармония с това, което имаше като техника и като развитие в конкретния момент. Фетел беше в така по-добрата позиция. Няма никакво съмнение, че отбора и Хелмут Марко натискаха именно Себастиан да бъде по-подкрепени от двамата пилоти. И според мен това беше шанса на Марк. Иначе като талант, като пилот, един наистина добър пилот, дали можеше да стане световен шампион? Да, при определени обстоятелства можеше да стане световен шампион, но това може да се каже за десетки пилоти. Един Карлос Ройтеман или Джек Икс или който искате по-назад във времето. Десетки са пилотите, които заслужават. Един Крис Ейман, например, няма победа в Формула 1, е смятан за един от най-добрите пилоти на 60-те години. Така че в огромна степен титлата се решава и от това дали имаш шанс да си в правилния момент на правилното място. Окей, Уебър беше в голяма степен там, но не съвсем. В крайна сметка след това той направи изключителна кариера в състезанията за издържливост и честно казвам, аз мисля, че той е щастлив от това, което преживява формулата. Окей, не си стигнал до самия връх, но не си единствен, нали, и си имал някакъв шанс да го направиш. Фелипе Маса, примерно, също от това поколение пилоти, които не стигнаха до върха, но бяха наистина добри пилоти и ще си останат такива завинаги, като част от историята на спорта. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.